Уважаеми зрители, намирам се в софийското село Мусачево. Спрах, че ето тази къща е изградена върху турски гробища и е обитавана от зли сили. Според легендите, трагична съдба застигала собствениците на къщата. Кметът ни разказа, че сградата е построена върху турско гробище. Старо манастирско място е това. Била построена върху турски гробища. Да, има такива легенди. Фактът, че е безлюден целият район, значи има нещо. След което купи от тази къща, направи къщата и почина. След това продадоха на друго семейство и той се мина 3-4 години, така знам. И той почина. Много фамилии са изчезли от този район. Няма и помен от тях. Една жена, която нямаше 5-6 години деца. Щом напусна тази къща, там този квартал, отима си 3 деца. Айде кажи сега, повервай на кой. Нещо има, случва се там с тази къща. Купи, се не му вървело. Отгинаха преждевременно Сейков, жена му, син нещастие, дъщеря им почина, цялото такова. Кога правиха къщата, това беха брат и сестра. Тя се казваше Лили Иванова, брат и не знам как се казваха. Не женени, продали в София, искаха да живее тук на село. Брат и почина по-напред, след това тя починала. Децата най-напред пострадаха и след това и възрастите. Просто нещастие, неща. Ой, купи, се не му вървело. Подарът, па няма да вземе.